Здравей, YouTube, аз съм мистер Unicalbg и това е първи епизод на как се прави и днес ще ви покажа как да направите сервер на Minecraft 1.7.2. Така, първо, отваряте си браузъра и пишете minecraft.net. Чакайте, сега се връщам. Тук съм и сега цъкате ето това. После теглите ето това. И през това време правите една папка. И аз се кръстя Minecraft MC сервер. Така, изчаквате. Да зареди на минутка. За да не се бавя, през това време отваряте My IP. Чакайте. Нали, като ви е готово, аз и това ще използвам, го премествам. Чакайте, че не... Така. После това го премествате ето тази папка. После отваряте това, после цъкате това изпълни или run. И сега само чакате това да ви стане. Трябва да изчакаме малко само. И цъкате стоп. Това всъщност аз не знам кога да го цъкна, защото бял екран, както виждате. Сега чакате да се изключи. През това време видите в сервер Properties. Първо. Така, после.
лево нейм, така, тук съм малко трябва да спра за малко. И лево нейм, къде се казва World. Сега така. Опа. Това не пипайте, това не го пипайте, сервер порта гостете, лево тип, дефалт, лево сит, оставете го и сервер IP. Така, за него влизате и в My IP. Копирате ето това и го поставяте ето тук. Max build, колкото строите нагоре, така искам. Whitelist files, ако имате сайт, да се регистрирате. Трябва да се регистрираш и да може да играеш в сервера. Spawn animals, spawn животни, true, за spawn. Hardcore, false, това false, труден. Онлайн мод задължително да е false, защото така те можат само с купена игра да влизат. Source pack, ставите така, PvP, false. Аз искам, значи да няма PvP. Default, трудност, Game от 0, Player 2 аз искам. Spawn monsters, дали да спамат чудовища. True, аз искам, и тук къде се казва сервера, аз искам My сервер. Когато сте готови, цъкате файл, запиши и го изключите. После, за да включите Minecraft, за да включите сервера, цъкате Minecraft сервер. Изпълни и влизате в Minecraft. Влизате в Minecraft. Чакай да се зареди. И като сте готови, копирате това, нали, IP-то ви. IP-то и би трябвало да ви остане. И това беше от мен. Коментирайте, оценявайте.